Ей, Снежкото, мен ли търсиш? Лошо коте, къде си скрил маринад? Здравей, котенце, да не те простуди лошият. Как беше страхотната ти вечер с приятелите ти? Никога не съм опитвал сладолет с супергерой. Нямам търпение да си забъркам двойна доза. Не забравяй какво ми обеща. Донеси ми чудотворците на Калинката и черния котарак. Аз държа на думата си, Хакмат. Покажете се или ще покрия Париж цял пласт сладолет. Сладоледът се изстрелва от ръката му. Преди да бъде под въздействие на акума, сервираше сладолет с някакво нещо. Това нещо се нарича лъжица за сладолет. Сигурно там е скрита акума. Беше забавно, но е време да станете на сладолет веднъж завинаги. Това е странно. Явно напада хора, които не са двойки. Жалко за нас. Ти не разбираш. Знаем, че не напада двойки, затова да се престорим. Престорим? Навлюбени. Съжалявам, но не е готино да си играеш чувствата на хората. Ядосан си ми, защото не дойдох. Ти как мислиш? Не исках да те нараня. Бях ти приготвил изненада. Много съжалявам. Не, аз съм този, който съжалява. Може би и друг път. Покажи се, страхливеца! Нека опитаме твоята идея. Перфектно. Знам, че сте тук. Охладителю, сега е моментът. Замрази ги завинаги. Ай. Всичко е част от плана. Не мога, Хакмат. Изглеждат толкова влюбени. Сега!